Добре дошли в Ultima Token, революционен криптопроект, който може да промени окончателно финансовото ви бъдеще. Ultima Token не е просто поредния криптопроект. Това е начин да диверсифицирате богатството си и да се възползвате от уникална възможност, защото благодарение на гениалния си интелигентен договор Ultima Token има потенциала да надхвърли границата от $1 милион на токен, което го прави най-ценният токен в историята. В този видеоклип искаме да ви покажем как става това. Принципът е много прост и се основава на търсенето и предлагането, а както всички знаем, огромното търсене също повишава цената на дадена стока. Вероятно вече си представяте какво се случва, когато предлагането също е много ограничено. Точно такъв е случаят с жетона Ultima, защото за разлика от централните банки, които усърдно препечатват пари при недостиг, жетонът Ultima остава технически ограничен в максималния си брой. Благодарение на децентрализираната си и неизменна структура в блокчейна. И така, колко жетона ще има? Ще се изненадате. Ще има само 100 000 жетона Ultima. За сравнение, максималният брой на биткоин е 21 милиона. И както при биткоина, всички токени Ultima не се издават веднага, а на редовни интервали и в ограничени количества. Освен това, броят на издаваните токени постоянно се намалява наполовина, което допълнително предотвратява наводняването на пазара с токени. В случая на Ultima за това разпределение се грижи пулът за ликвидност. За да се здобиете с токени Ultima, можете да закупите пакет за разделяне на Ultima с лиценз, който ви дава право да осигурите своя дял от ликвидния пул. Интелигентният договор е кодът, върху който всички технически процеси са програмирани по непроменим начин. Започва с 50 жетона, които се разпределят между всички притежатели на лицензи на ден. Така че колкото по-рано притежавате един или повече лицензи, толкова повече жетони можете да натрупате, защото в началото на проекта дори по-малко хора ще имат лиценз, отколкото по-късно. Но пакетите Ultima Split имат и допълнителна цел, защото 50% от покупната цена се влагат в пула за ликвидност. Така се гарантира, че има достатъчно ресурси, за да се осигури най-важното за жетона, а именно ликвидност. Сега имате възможност да участвате в нашия проект. Осигурете си дял от този рядък символ и променете финансовото си бъдеще. Ако искате да разберете по-подробно какви възможности за печалба ви очакват в този вълнуващ проект, поискайте второто видео от човека, който ви разказа за Ultima. Заслужава си.